Разбира се, започваме с водещата международна новина. След 17 дни в плен Хамас освободи две възрастни израелки, но съпрузите им все още са заложници. Едната от жените, 85 годишна, разказа, че е била качена на мотор, а след това завлечена в лабиринт от подземни тунели. Апартаменти 10 000 долара. Това е наградата, която от Хамас са обещавали на бойците за всеки пленен израелец. 79-годишната Нурит Купър и 85-годишната Йохевет Лившиц бяха освободени заради влошеното им здравословно състояние. Хамас разпространи видео на маскирани бойци, които водят двете възрастни жени за ръка, предлагат им напитки и подкрепителна закуска. Честно казано, минах през ада, който никога не съм си представила и не съм мислила, че ще стигна. Те вилняха из нашия кибуц. Отвлякоха ме, сложиха ме на мотоциклет отстрани, полетяха с мен през разораните полета. Лившиц каза още, че след като била отведена в подземните тунели, бойците от Хамас се грижили за нея. Давали и да яде хляб, сирене и краставици. Започнахме да ходим в тунелите, където земята беше влажна, а тя винаги беше влажна. Стигнахме до една зала, където се събрахме около 25 души. Лежахме на матраци там. Те много се грижаха за хигиената, за да не се разболеем от тях, не дай си Боже. И имахме лекар, който идваше на всеки 2-3 дни да ни преглежда. Фелшерът поемаше отговорността да носи лекарства. И ако нямаше достатъчно от едно и също лекарство, те носеха подобни. От разпит на палестински боец, разпространен от израелските служби, става ясно, че Хамас са обещавали награда за всеки пленен израелец. Инструкциите по отношение на цивилните бяха да убиваме мъжете и да взимаме жените, възрастните и децата за заложници. Каква беше наградата? Апартамент и 10 000 долара. За всеки един заложник? Да. Премиерът Бенямин Нетаняху предупреди проиранската групировка Хизбула да не се намесва в конфликта. Ако Хизбула направят грешката да се включат в тази война по значителен начин, ще съжаляват за това. Последствията за тях ще бъдат невъобразими. Междувременно ООН предупреди, че хуманитарната операция в Газа може да спре утре, ако не бъде доставено гориво. Продължаваме темата в студиото. По-скоро онлайн. Първо, наш гост е професор Бранислав Сланчев, преподавател по международни отношения и сигурност в Калифорнийския университет. Здравейте! Здравейте! В студиото е професор Велизар Шаломанов. Здравейте на вас! Здравейте! Така, дайте започнем с вас, господин Сланчев. Вие чухте за какво става въпрос в нашето видео. Какво означава от Хамас пускането на тези двама заложници? Върви ли се към някакво дипломатическо разбиране и освобождаване на заложниците? Или по-скоро това е, както сме свикнали в този конфликт, някаква размяна? Според мен не променя нищо това, че са освободили две възрастни жени, които са се притеснявали, че може да починат и съответно да не вършат никаква работа като заложници. Проблема на Израел е, че те избиха над 1000 души, жени, деца и това, че освободиха сега два заложника, не променя тази ситуация. Така че те, Израел, въпреки че ще работят колкото могат да се освободят заложниците, аз смятам, че няма да видим много да се повтори това. Какво смятате за обяснението, което чухме от заложник на Хамас в Израел, който твърди, че Хамас са обещавали по 10 000 долара и апартамент за всеки взет израелски заложник. Първо, нашите зрители трябва да обясним, че това не е потвърдена информация, идва от израелските медии и специални служби, но все пак откъде Хамас има такова финансиране с 10 000 долара и апартамент? Аз бих се отнесъл доста скептично към този вид твърдение. Те, че са обявили някакви награди, сигурно са имали награди, но като видяхме всъщност колко хора избиха, явно не са се интересували много от тези терористите от Хамас, не са се интересували особено от апартаменти и пари. Добре. Господин Шаломанов, бив министър на отбраната, какво мислите вие за пускането на израелските заложници? Според вас върви ли се към някакво мирно разрешаване на конфликта от страна на дипломацията? Или по-скоро това е такъв добър жест просто заради две болни жени? Определено се търсят възможности чрез механизмите на дипломацията да бъдат освободени заложници, но
още по-сериозно усилието и да бъде ограничен обхвата на предстоящия военен сблъсък, тъй като не само с въздушни удари, а и с сухопътна операция Израел ще направи това, което е необходимо, да разоръжи Хамас, да ликвидира инфраструктурата на Хамас, с което да предотврати непосредствения риск за такъв тип терористични атаки в скоро време. Възможно ли обаче да има все пак такава сухопътна операция? Чуваме за нея вече от 7 октомври насам, минаха 2 седмици. Продължава да се бави така сухопътна операция. Израелците твърдят, че не се отказват от нея, но на всички е ясно, че очевидно има някакъв международен натиск за спирането й. Международен натиск има и той е не само към Израел, той е към Израел, за да се даде време именно за тези дипломатически усилия да се изключи ескалация с включването на насилие от Сирия, от Ливан, участието на Иран. Именно за това са тези самолетоносачи на Съединените щати. Именно за това са разполагането на военнослужащи в Кипър, които могат да извършат бойна евакуация, ако това се наложи. Но сухопътната операция на израелската армия в Газа е неизбежна, тъй като няма друг начин да бъде ликвидирана инфраструктурата на Хамас и да бъде иззето въоръжението, да бъдат пленени хората, които извършиха този терористичен акт или които са свързани с този терористичен акт. И това е най-непосредствената цел. Как да се намери дълготрайно решение, това не е свързано пряко с точно тази военна операция, защото това е един мирен процес, започнал отдавна, който явно не дава резултати. Господин Сланчев, вчера държавният секретар на САЩ Антони Блинкън коментира, че ако Иран нападне под каквато и да било форма място, където има американски войници, САЩ веднага ще реагират. Никой да не си прави изводите, че САЩ са отказали от Близкия изток. Как ви звучи на вас такова едно твърдение? Намек, че Иран се готви да се включи във войната или просто размене дрънкаме оръжие? Сложно е това да се каже. Тук в външната политика в щатите има голям натиск. Нали? Има доста хора, които са против Иран и го смятат за голям враг на Америка и опасна държава. И администрацията на Байден има проблем с това, че изглежда не достатъчно силна в това отношение, защото да не забравяме, че те направиха там сделки, с които размразиха част от парите, които бяха на Иран, точно преди да станат тия неща. И доста ги бяха критикували за това. Така че дрънкане на оръжие, но не съм сигурен дали е толкова за Иран или тук за домашната политика в щатите. Господин Шиламанов, вашето мнение? Ще се включи ли Иран във войната? Това е най-сериозният въпрос. Аз лично очаквам дипломатическите усилия, включително демонстрацията на сила за задържане, да доведе до това, че Иран няма да направи тази грешка, защото това наистина ще бъде много сериозна грешка. Не само защото ще се разшири конфликта, защото той ще стане практически неуправляем. Това не е от полза за Иран със сигурност, но не е от полза и за другите глобални световни фактори. Така че надявам се да бъде избегнат такъв сценарий. Но фокуса върху Газа, фокуса върху терористичната атака срещу Израел и потенциалния отговор, наистина за сега върши една работа, отклоняване на вниманието от войната в Украина, която е най-важният елемент в геостратегическата обстановка в света. Т.е. смятате ли, че това е било, как да кажем, нападението на Хамас над Израел е било по-скоро премислен математически удар за отклоняване на войната, на вниманието от войната в Украина? Или просто се случи така, че в тази ситуация Русия като че ли печели? Не бих казал, че специално в такъв контекст е извършена терористична атака. Очевидно има процеси в Близкия изток, които са истинската причина за тази терористична атака. Но определено
Русия и други фактори се опитват максимално да експлоатират тази терористична атака с цел да отклонят вниманието наистина от много по-сериозния въпрос и много по-важния въпрос за бъдещето на света, тъй като реално решаването на проблема с руската агресия в Украина е възможно да се случи в краткосрочен период и това да доведе до много сериозни промени, докато пробив в Близкия изток, поне за сега, аз не виждам да е възможен. Професор Слънчев, възможно ли е на САЩ да продължи да води, как да кажа, спомагателната си битка на два фронта? Говорим за Украина и за Израел. Видяхме, че президента Байден вече поиска огромно финансиране, над 100 милиарда от Конгреса. Не очакваме да видим дали ще ги получи. Само чрез пари ли се измерва помощта на САЩ към двете държави или има нещо повече? Даже за Украина би казал, че парите са второстепенно. Те, когато говорят за тези големи суми, това са счетоводни сметки. Те, американците, които най-вече пращат, например, в Украина, това е оръжие, боеприпаси. Те, да, харчат пари, когато трябва да купуват на съветски стандарт боеприпаси, докато произведат натовските варианти. И така че тези големи суми, те отчасти са фантазии. В смисъл, те, примерно като пращат една Patriot система, тя на 30 години и те оценяват по някакъв начин, ама тя вече е реално погледната платена. Това не са нови пари. Така че е малко трудно да се каже какво се влиза тия 100 милиарда. Дали САЩ може на два фронта? Разбира се, че може. Америка не е... значи аз го гледах съвсем наскоро, е пратила пак с тези счетоводните сметки за година и половина в Украина, е пратила, беше не по-голям, повече от 3% от годишния военен бюджет, което нищо не е. Така че реално погледнато за Америка, тези помощи, които оказва на Израел и на Украина, са просто незначителни в перспективата колко всъщност тук се харчи за въоръжаване. Ако не говорим обаче от военна и финансова гледна точка, от дипломатическа, може ли дипломацията на САЩ да се справи с двата проблема? Визирам най-вече отношенията между САЩ и противниците на Израел в Близкия изток. Говорим за Саудитска Арабия. Вчера имаше разговор между Байден и престолонаследника Бин Салман. Там нещата изглежда също са проблемни през последните няколко години. Успява ли американската дипломация да се справи на тези два фронта, изключаваме финансово и въоръжение? Тя, дипломацията с Саудитска Арабия, Израел се справяха с тях. Значи една от причините Хамас сега да тръгнат с тези атаки е точно за да прекратят политиката на Израел, която беше да влезе в, айде да не кажем дружески, но да нормализира отношението си с всичките арабски държави. И както бяха направили с Египет, с Йордания, сега бяха Саудитска Арабия наред. И те, Хамас, това се опитват според мен. Една от причините сега да го направят е точно защото политиката на Нетаняху беше да изолират палестинците по този начин. Така че там американците е много трудно да допринасят. Това са процеси в Близкия изток, което колкото и да се опитваме, американците, както ги знаем, те помагат на всички страни, се мешат на всичките страни там, но реално погледнато това си бяха процеси между Израел и Саудитска Арабия. Аз не съм сигурен, че Хамас ще постигне това, което се надяваха. Тоест, много зависи от това, как авраамическите ще протече... авраамическите споразумения между Израел и Саудитска Арабия не са напълно мъртви. Не, това точно щях да кажа като... ще видим как ще протече операцията в Газа, защото там ако се... Как да го кажем? Ако се закучат нещата сериозно и има страшно много жертви сред цивилното население, ще се обтегнат много отношенията в Близкия изток. Добре, много ви благодаря. Това беше професор Бранислав Слънчев, преподавател по международни отношения и сигурност в Калифорнийския университет. Връщаме се в студиото с господин Шаламанов. Питам ви като бивш министър на отбраната. Заплахата за България. Знаете, че Турция има особено отношение към ситуацията. Ердоган пренапрегна отношенията с Тел Авив. Има ли опасност за региона?
Всъщност, когато се говореше с дипломация, виждаме, че освен Съединените щати, Франция, Великобритания играят сериозна роля, Турция също. Аз мисля, че основните фактори не искат много рязка ескалация, но в същото време има фактори, каквито са и Русия, и Иран, и Хамас, които се хранят от нестабилност, хранят от провокации. Така че това, според мен, е най-голямата заплаха за България, ако тя бъде идентифицирана като слабо звено, където могат да бъдат възбудени по-сериозни противопоставения, по-сериозна дестабилизация. Ако върват добре към подобряване нещата в Близкия изток, в Украина, то тогава България би била една възможна цел за дестабилизация, за продължаване на това напрежение, което е необходимо на силите, противопоставящи се на развитието на свободния свят. Добре, много ви благодаря. Велизар Шаламанов, бив министър на отбраната. България е потенциална цел за дестабилизация, ако нещата в Близкия изток и в Украина се закучат допълнително. Чухте от нашите гости. Надяваме се това да не се случи. Продължаваме да следим темата. Сега реклами. Ние се грижим за стомашно-чревния си комфорт с Стомахон. Стомахон. За болките в корема и стомаха. Стомахон при тежест, подуване и газове. Стомахон. За регулиране на запека и диабет.